Пау! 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 Ху! Какво става, бойс и гърс? Днешното видео ще покажа моята нова придобивка. Малко съм притеснен, но мога да говоря за това. Чайте, че тук съм напълник с камъни. И апгрейдите на колелото. Моята топка Official Match Ball. Така, първо започваме с люката. Сега ще се обърнем назад. И опа! Ето я. Чайте, че тук не съм чистил. Ето я. Ще ги сритам, ето и. Да не ми пречат. И това е люкчетата. Мога да побере 150 кг. Мога да побере горе-долу около 3. Ефективно е. О, да. Извинете, и сега се запътваме към колелото и апгрейдите. Така. Сега вече чакайте сега да ги наместя фаровете. Ето. Придобивка номер 1. Заден фар. Примигваща система има. Придобивка номер 2. Чантичка за колела. Ето така си турих байкърските ръкавички. И придобивка номер 3. Мощен фар, който ще изгася да не му иска батерията и на това. И най-готиното на това е, че може да си го местите както си искате. Тъй. Това също може да си го местите както искате, но ако байките изкачите, не ви го препоръчвам, защото аз съм го пробвал, макар и това колело да няма ароматизьори, вижте. Пак става за скачане, даже по-добре отколкото с моето, което има ароматизьори. И така. Какво искам да ви покажа ли? Ами вижте, това става като скочите, ето и почва надолу и така. Сега не остана много време от видеото, затова ще се затичаме, за да ви покажа моята Official Match Ball. Малко мръсничка. Official Match Ball 2024. Няма много скилс. И да, това е всичко, което мога да ви кажа и аре, чао, до следващата среща.